Дай ми точно 1 минута и повече никога няма да си поръчаш дънки в грешния размер. Най-важното, когато поръчваш дънки втора употреба, винаги питай за размера на талията в сантиметри. Тези дънки по етикет са размер 32. Но когато измерим в сантиметри, ясно се вижда, че талията е 78 см двустранно, което всъщност означава размер 30. Тези цифрички не са случайни, те обозначават размера на талията двустранно в инчове. 78 см в инчове са 30, така че това са 30 размер дънки. Това се получава, защото при носене и пране през годините дънките се свиват или разтягат и често размера се променя. Затова, ако не искаш никога повече да объркаш размера на дънките, които си поръчваш, извади една рулетка, извади си любимите дънки от гардероба, измери талията и си поръчвай само дънки с тези размери. И точно поради тази причина добавяме размери в сантиметри на всяка една находка, която качваме в сайта. Не се доверявайте само на етикета. Последвай за повече такова съдържание, шибни един лайк.